огромно разочарование, нищо друго не мога да кажа. Огромно разочарование, защото за мен това е абсурдно. Да превъзхождаме тотално. Смятам, че всички се стараха, поне се стараха много сериозно. Не говорим за проявено майсторство, но като старание беше всичко така на много високо ниво. И като че ли някаква прокоба, някаква поличба тегне върху нашия отбор на този терен, защото буквално всяка грешка се наказва, включително и съдийска. Защото за мен струва ми се, че това беше нарушение срещу Диего при втория гол и това позволи на Локомотив да вкара гола. Но когато Локомотив за едно полувреме мине 3-4 пъти центъра и победи в мача, това според мен е абсолютно несправедливо. Разбира се, и ние трябва да потърсим вината в себе си за завършващата фаза. Но да загубиш този мач е просто абсурдно. Въпроси към Колев. Колеги, задавайте ги следващия мач на 29-ти чак октомври. Господин Колев, понеже видях, че доста не изкъпихте покрай страничтения, особено след направените смени на някои от хората, като че ли направените смени не успяха да доведат до това, което търсите за остане на атака ви пресиране още повече, или по-скоро по пресирате не успяхте да стигнете до голкове? Две неща мога да кажа. Първото е, че да се оправдая с футболистите. Второто е да кажа, че смените очевидно не са били подходящи, т.е. аз съм сгрешил. Приемам да кажем второто и че аз съм сбъркал с смените, които направих. Още веднъж. Притеснява ли ви това, че аз ме питах господин Стефанов, през годините феновете са викали оставка към треньора, ама днеска викаха вън на футболистите, не на вас. Това е по-предснително според мен. Вижте, сезона в разгара си, нищо не може да се направи, нали, по този въпрос. Напълно разбирам феновете. Сигурно и аз... Честно казано, аз се чувствам много зле, най-вече заради това, защото футболистите се стараха. Много се стараха. И мисля, че направихме някои хубави неща, които предишните матчове не бяхме правили. Тоест има някакво положително развитие и да загубиш по такъв нелеп матч, това наистина не е справедливо към техните усилия. Момент, Филип, задай въпрос, какво се дари? Вижте, обърнете се към господин Стефанов по този въпрос. Аз трябва за себе си да си направя много сериозни изводи, нали, за представянето на всеки един състезател, за представянето на целия отбор като цяло. Така че това е моята задача. Сега това не мога да го коментирам. Дарих, заповедай. Значи веднага искам да кажа, че никой не съм казал, че не съм доволен, казах, че селекцията е странна. На този етап не мога да кажа доволен, недоволен и така нататък, защото трябва да ме разберете, първенството тече, ние трябва да разчитаме на тези футболисти. А какво ще се прави на полусезона, ще се види допълнително.